Така, ето го Краси. Ето го Краси сега тук. Се опитва някакви скокови трудни за изпълняване да прави. 10 метра. Да се надявам, че ще стане жив. За какво става въпрос? За първи път го правя. Защото може Да ви е последната среща. не го правете това в къщи. Хайде. 1, 2, 3. Супер! Супер!